Важният момент за този празник, чисто български, това е, че много е важно първия гост сутринта за деня, кой ще дойде и по него се определя годината, знаеш дали е сполучлива или не. Това е хубав български християнски празник, който има традиции доста преди християнството. Не смятам, че е редно българската църква или който и да било от клира да решава на коя дата ще се празнуват празниците, при положение, че това нещо е определено от православния календар, който не е само единствено в България валиден, а изобщо за православните страни. Разбрах, че е преместен, датата му е сменена, което според мен изобщо не е правилно и в момента, както разбрах, събитието е точно по този случай един вид протест, точно поради тази причина. Религията е консервативна институция и не бива да се мести нищо. Народните обичаи са преди всичко и се съобразявам с тях. Така че предполагам, че който наистина тачи уважава тези празници, ще направи всичко възможно това да не се случи. Склонен съм да протестирам, защото не може мъките на Божията майка да бъдат просто така пренебрегнати. Тия днеска малко на тази българската традиция, малко на патерица, затова дойдахме да погазили софиянци малко да им върви на добре. Както не могат да бъдат преместени на друга дата родилните мъки на Божията майка, така не може да бъде и отместена неимоверно силната любов към обичаите и към традициите на българския народ. Каня ви на това.